Жената, която пострада с множество изгаряния при пожара в предприятието за масла в Русе преди 2 седмици, все още се намира в болница в задоволително състояние. Причините са в процес на изясняване. Най-вероятната причина, която все още обаче се установява, е изливане на химически вещества в канализацията, които са бързо възпламеними и лесно възпламеними. Сега това ще се установява вече от изследванията на РИОКОС, какво е имало в канала, но общо взето възпламеняването е било в канализационната система. Лошото в случая е, че всички документи са изгоряли, а което не е било изгорено, е било унищожено от действията на пожарникарите, нали, които са овладявали пожара. По принцип, при боравене с опасни химикали би трябвало да има информационни листи, които да указват къде да се изхвърлят подобни вещества. От разговора, който са провели с пострадалото лице, колегите, се установило, че е запознато, че не трябва да излива тези химикали в канализацията, но защо го е направила? Разследването на компетентните органи по случая продължава.